Само това вода. Аз не мога да се обясня обаче къде отива този канал и за какво са нужни два такива. Добра акустика има. А този канал къде отива? Това е километри напред още. Ние тук ли дойдохме? А на всичко друго този канал продължава и от другия край. Само да не върши работата. А дали няма да е за от другата страна на корпуса? Най-вероятно. Това отива в уния двата блока отпред. Да. Ама според мен не от тук, а отдолу. Долу, където е водата.